Скъпи сънародници, на днешния ден, преди 139 години, възкръсва България. Синилата от бича и съдите от теглото не са вазов мит. Но дори 5 века османско иго не изтриват спомена за това, кои сме. Да помним е дълг, защото историята не дава прошка за забравата. Поклон пред загиналите за свободата на родината. Да живее България! Налице е тенденция Европейският съюз от съюз на принципи и ценности да се трансформира в съюз на сметки и пазарлък. Тук съм, за да изразя ясната българска позиция в подкрепа на основополагащите ценности на Европейския съюз. Всичко ли в България зависи от вас днес? Само безотговорни политици могат да блафират, че цялата власт е в президента, бягайки от своята собствена отговорност. Защо обаче спряхте решението за парк Пирин? Борбата не е за лифта, както се представи от някой. Тук борбата е за закона. Как стоят нещата с избора на новия български еврокомисар? Българският еврокомисар ще бъде посочен през месец май. Ако до тогава няма легитимно избрано правителство, естествено, че това ще го направи служебното правителство. Ние не можем повече да чакаме. Важният въпрос е какъв Европейски съюз иска България? Движението на различни скорости е факт. И то не е от вчера. Да вземем, например, Шенген и еврозоната. Това е движение на различни скорости под формата на така нареченото засилено сътрудничество. Проблемът е, че за първи път вече се говори открито за това различно движение. Това е повече, според мен, психологическа промяна. И тя ознаменува дълбоки промени, които ще настъпят в бъдеще. Ето тук са нашите предизвикателства, тук са и нашите възможности. Много важно да бъдем инициативни, даже ако щете агресивни, при сформирането на нови засилени сътрудничества, защото такива ще има все повече. И не само да търсим къде да се закачим, а да опитваме ние да инициираме, ние да бъдем водещи. Знам, че това звучи така утопично, но ние трябва да опитваме и аз съм убеден, че ние ще намерим такива области, където България може да бъде водеща. И най-важно, ние тотално трябва да преразгледаме начина, по който членуваме в Европейския съюз. Трябва еврофондовете да бъдат преструктурирани, да бъдат насочени повече към развитие на човешкия капитал, към конкурентоспособност, да преструктурираме нашата икономика от икономика на приемане на европейски фондове, получаване на европейски фондове,
към икономика, основаваща се на инициативата и иновативността на българския бизнес. Меси ли се Турция в българския изборен процес в момента? Турция е наш съсед, приятел и партньор. И ние държим да развиваме едни силни добросъседски отношения с държавата Турция. Но в същото време намесата в нашите избори от страна на Турция е факт. И тази намеса е абсолютно недопустима. Българските институции и компетентните служби работят активно и те се ползват с моята безусловна подкрепа. Важно е също така как ние поставяме този въпрос в рамките на Европейския съюз. Вчера проведох среща с посланниците на Германия, Австрия, Холандия и Франция, на която анализирахме ситуацията. Уточних много ясно, че ескалацията на напрежението по оста Европейския съюз Турция рефлектира най-силно в България, защото рискът е най-силен за нас. Ние сме на първа линия. В цялата тази обстановка искам дебело да подчертая, че българските мюсюлмани са неразделна част от нашето общество. Те са наши сънародници. И трябва наистина много внимателно всички институции, партиите, цялото общество да защитават нашите сънародници и да работят за тяхното пълноценно интегриране в нашето общество. В противовес на външните опити за тяхното капсулиране в затворени партии и в религиозни общности, финансирани отвън, с религиозни проповедници отвън, внесени, проповядващи нетрадиционен и непознат за нас ислям. Трябва ли България да каже категорично прав е Западът, там са нашите съюзници, или трябва да кажем истината е по средата между Западът и Русия? Никой няма право на монопол върху истината. Нито Запада, нито Русия. И това наистина трябва да го отчитаме много внимателно, за да не загубим нашата собствена преценка. Коя е българската национална цел днес? Ние трябва да се обърнем най-сетне сериозно, с цялата дълбочина, към нашите собствени проблеми и цели. Сигурност, правосъдие, образование, гарантиране развитието на всеки български гражданин тук, в България. Това ще рече благоденствие и сигурност. Ако ние не създадем тази добра, справедлива среда тук, младите българи сменят средата. Те я търсят на друго място. И ние трябва да излезем от нашата летаргия. Дори когато говорихме за еврофондове, те и до голяма степен и допринасят за тази летаргия, защото знаем, те капят, има ги идват, но те ще спрат по някое време. Ние наистина трябва да направим сериозни реформи във всички сфери. Иска ми се държавата да се стои на мястото. Това означава суверенитет, сигурност, справедливост. Затова, разбира се, трябват усилията на всички институции, партии, на цялото общество. Тук е ролята на президента да обединява тези усилия. България не дава, но и не приема уроци по демокрация. Особено от държави, които не спазват върховенството на закона. България е европейска държава, която се води от своите закони, а не от чуждите емоции.